цел на писанията. И това е да може да изградат живота ни, да можем да пораснем чрез тях. Не само просто, как да кажа, да победиш в твоите битки, обаче заедно да разширим Божието царство и територии, които не принадлежат на дявола, да си ги върнем обратно. Обаче в същото време да победим и за нашите брати и сестри. Ти не си призван да побеждаваш само за себе си, но ти си призван също и да застанеш и до твоите брати и сестри и заедно с тях да видиш победата в тяхния живот. И заедно като църква да видим победата и заедно да се молиме. И ти благодаря в името на Исус. Нека Твоята добра ръка да бъде върху всеки един от нас. Отдаваме Ти цялата слава и цялата почет, Господи, в името на Исус. Амин. Храната ни, Господи, тя да бъде здраве и добра храна за нас. Името на Исус. Амин. Дайте благословение.